Здравейте хора, аз съм Анди и добре дошли. В това клипче ще позная кой месец сте родени. И нека да започваме. Както виждате на тази таблица или лист, не знам как да го нарека, виждате буквите от А до Я. За да позная кога е вашия месец, искам да вземете последната буква от месеца си. И това става последния начин. Ако вие сте родени март месец, вашата буква е Т, защото март завършва на Т. След това потърсете буквата Т върху листа. Ще ви дам малко време да потърсите вашата буква. И така, надявам се да сте намерили буквата си. Ако не сте намерили, може сега да паузирате видеото, за да я потърсите. Вижте вашата буква в какъв цвят е оградена. И сега идва ред да позная кой ще бъде вашият цвят. Това ще бъде малко трудно за мене и затова ще си взема като помощник тази чаша след. Нека тя да ми помогне да позная вашия месец, вашия цвят. И той ще бъде червен. Надявам се да съм познал вашия месец. Ако е така, дайте палец нагоре. И може да ми предложите някоя друга идея за клипче. Благодаря ви, че гледахте. Може да ме последвате в Instagram под името andi.gal.youtube и до скоро.